Така ли? Има ли тук газ? Давай! Давай! Лъжете, педерас! Повече газ! Повече газ! Обаче гледай как излиза вата, а? Какво ще кажеш? За една бройка! Само там! Разклати я малко, разклати я! Дай назад газ, дай газ! Гледай как ще падне са. Гледай, сега ще пада. Какво направи? Абе не е до гуми, той оцели там. Ма не виж, че поне се движи. Движи се. Ама натисни прекъсвача. Не бе, прекъсвача да натисне бе. Ама наци прекъсвачи я клати налево надесно. Ама не бе, да се сили първо му кажа. Биска! Еса натисни прекъсвача и назад. Ама клати! Бах ти как рови това е бил майка. Не бе, ще излезне бе. Я опирал от това! Без много газ, леко. Аз не виждам това после са паметявали ги те клипове. Да. Добре. Тома рек, да, има ли рек? Дай го е. Гледай са. Не, качи я напред бе. Не бе, качи я напред и я застели с прекъсвача. Знам, трябва да прескочи. Падна нещо, падна. Падна нещо в кълта. Чай са, Биска. Стой малко са, стой. Да се дръпне назад. И там обаче падна нещо в кълта бе. Падна нещо в кълта пред 10-та гума, като отвори капака. Са, знаеш какво? Са, натисни прекъсвач и газ на задна. Ма пробай да не биеш по вода. Чакай, стой. Не бой се. Може да. Виж тук почти излезна, бе. Почти няма да излезна. За една бройка. Ето ме закопане и запай. Ма за една бройка, бе. Ако беше разклатил... Не пък и няма. Ниско и отпредо.